Здравейте и добре дошли в транспортния ефир. Обещах ви нещо вчера, че ще има следващ влог ремонтна предница и е време да го извършим. Няма да губя много време, направо започвам по същество. Първото нещо, което ще направя е да сваля калника и спирачния апарат, след като да сваля каплата и след това свалянето на коловете. Така. Калниците ще използвам гидора. Тоест калника, не калниците, то е един. Десятка ли си? Или си девятка? Десятка. Гидората е едно пъки. Трябва да контрирам с крак. Другата има контрагайка, но вече съм развил. Така. Завивам болта ето така. Лекичко, после го навия на калника, за да съм сигурен, че всичко е на мястото си. Много е важно на колкото място да е подредено, когато се върши работа. Защото в противен случай най-малкото сериозно губене на време, а да не говорим за опасността от изгубване на някои части. Хайде. Така. Сега от другата страна също. За работен тезгях използвам, вижте какво използвам. Стар автомобилен седник, на който вътре пяната, балончетото фолио между двата пласта алуминиево фолио се е изпуснал отдавна въздуха. Бракувал съм го и го използвам за работен тезгах. Добра идея, защото това нещо не задържа песачинки тук по пода, по бетона, навсякъде има песачинки, бокуци. Затова е важно да имате такава основа, на която да може да се сложите материалите и частите спокойно, така че да не се притеснявате, че ще бъдат замърсени. На четвъртия болт съм. Цялата тази процедура е доста лесна. Единственото, което така трябва да му се обърне по-сериозно внимание, това е внимателното набиване на новите семеринги, тъй като не трябва да бъдат разбивани предварително. Така, калника е готов. Ето. Таман ще го измия хубаво на чешмата. Оставяме го в страни и продължаваме. Следващото нещо, болтовете. След като ще ги мия, по-добре да не ги мия заедно с него. Просто ги оставяме тук до него. Ще знам, че са от него. Така, един. Всички шайби на лице. 2, 3, 4, всичко е на лице. Така. 2, 3, 4. То няма втори такива болтове другаде, така че нямам особен повод да се притеснявам. Гумата е добре. Следващото нещо е апарат. Той беше... Дали е някой от тези. Не точно по този начин. Не влезе зад гумата. Колко милиметра е това? 18. Не 18. Това колко беше? Това беше 19. Сигурност не е 19, по-скоро 18. Мисля, че ще прескочи. 17. Е точно. Точно 17. Това е. Има ли гайка? От другата
другата страна. Не. Това си е болт. Ето го. Тук. Сега е втория. Наред ли е всичко с записа? Наред. Ще ми се да го остана да виси на мъркуч. Трябваше да си взема, да си купя въже за пазарска количка. Ами ето така става, само да внимавам да не става нещо с ауспуха. Сега, това нещо беше 19. 19. Не, повече от 19. 21 по-скоро. 21. Повече от 21. 22. Така, тук болтовете от апарата да стоят на страна. Така. Преди обаче оста да излезе, трябва да се развие. Тук има едно болтче, което специално стягащо болтче. Десятка не беше тук. Не е десятка. 13-ка не си. Какво си? 13-ка си. Така. Ето тук при гайката и шайбата от уста. И сега само изтеглянето на уста, обаче уста леко забира, така ще ми трябва чупка. И сега мотора ще се наклони изцяло назад. Ето го. Вилката ще падне на една страна, само да внимавам от вибрацията. Да не наруша нещо. Така. Каплата в страни. Това е лявата, това е дясната капачка. Така. Ето тук. При остава знам, тия са нещата от остава на каплата. Другите са от спирачния апарат. Това трябва да е десятка. Десятка ли сте? Не, 13 сте и вие. 13 сте и вие. Двете гайки на двата болта на горния трипътник. Те не се отвиват, само се охлабват. Така. Сега другата страна. Само внимателно да не събориме мотора и спирачния апарат, защото и той виси в една така позиция. Така. Обаче с обикновения ключ, защото не мога да пъхна трещотния. Този път върви малко по-трудничко.
Ама и него ще развие. Така тук вече започне да върви по-лесно. Дали с ръка мога да положа? Не мога. Добре, тук всичко е точно. Сега останаха горните. Горните, те са малко по-специфични. Взел съм си инструментите от раницата, за да бъде всичко с мен. Тук има едни тапи. Изглежда, че това са болтовете, но не. Това са тапите. Ето така изглеждат. Така. Сега и другата. До тук 10-11 минути работа. Така. Тези са с доста голям ключ и не знам дали имам такъв. Френският ключ, предполагам, няма да бъде особено добро решение. Не. Дори най-големият ми ключ не върши работа. Ами ще трябва да опитам с френски, пък ще видим колко ще пробвам тази схема. Така. Френският ключ е крайно неподходящ за целта. Стана малко сложно. Трещотка със сигурност имам достатъчно голяма, обаче проблемът е, че трябва да сваля кормилото. Това ми усложнява малко работата. Добре, тук вече е все тая. На къде ще ходи? Трябва да отворя тая кука и да извадя цялата предна спирачка. Клещи. Добре. Спирачката е разкарана на безопасно място. И сега да се върнем на развиването на коловете. Айде, това кол се обърнал така, явно че иска първи него да развия. Огъл се. Напълно очаквано, но тръгна. Може да я развие на ръка. Вече и кола вече се размърдва също. Добре, супер. Виждам пружината отгоре. Гайката тук. И ето го единия кол е изваден. Добре, да видим
какво има в него. Какво се разкопахте вие? Айде първо ще се спра с кола. Пружината. Върху тезгяк. Мирише на масло, но да видим колко е останало. Нищо и половина. Така. Да съдим маншона. Той само ще ми пречи от тук нататък. На място, където пипам с лявата ръка, усещам масло. Значи определено семеринга е поддал. Така. Следващото нещо е гайката на дъното. Гайката на дъното трябва да действам с трещотката с удължителя. Развива ли се вече? Доста хвало, може би оттам е изтекло маслото. Остана на крайника. Но аз трябва да изтегля шайбата. Така. Така. Ето тук при горната гайка от кола, да знам, че става дума за същото. Така, сега. Ето ни го телескопа. Ето ни го и бутуша. Да не са наклонени, за да не тече масло по пода. Няма как да не се омацаш при такъв ремонт. Просто невъзможно. Въпросът е откъде падна тази пружинка. Тя излезе отдолу. Да, точно така. Добре. Телескопа няма да го пипам. Оставям го тук на тезгяха. Работата е по бутуша. Семерингите не ми изглеждат оригинални. Не може за 404 000 км поне веднъж да не са били подменени. Със сигурност преницата е правена в някакъв момент. С отверката трябва да избия семеринга. Първо пружината. Малко по малко ще излезе. Ще излязъл. Ето го.
мръсното корито. Парцал. Трябва ми чист парцал или относително чист. Днес съм вкарал песачинки. Това е нещо, за което трябва да се внимава. Не трябва да имам песачинки, където не трябва. Добре, сега важната и така най-изнервящата част. Новите семеринки. Пълно съответствие, с изключение на това, че този е малко по-дебел, тези са малко по-тънки. Ще вляза по-надълбоко в улия. Ръцете ми са мръсни. Вече намърсих семерингите. Трябва да се избърши доколкото мога. Да избърши и семеринга и набиването. Така. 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 Мисля, че ще го направя последния начин. Посявам се, че го набих твърде лесно и се съмнявам да не би да съм сбъркал размера. Това е само проба. Точно е. Така. Тази пружинка е много важна. Не трябва да я губи в никакъв случай. Ами добре, започваме възстановяването. Това е моя семеринг. Точно си е всичко. Трябва ми пружинята да избута телескопа. Да. Добре. Така. Гайчетата и шайбичката. Досаден проблем. Не мога ли да напутам две гайки? Две десетки. Втората гайка вече не ми трябва. Излизай. Мисля, че не е добра идея да помпам повече.